31 юли 2012 година, градина Вита. Сега ще спрем вниманието си върху нахута. Ето вижте той как е в шушулка с по едно зрънце вътре. Почти вече е станало твърдо, но все още може да се яде. Ето тук се вижда и самото растение с тези листа и шушулчетата около от него. До него виждате едни картунки. А тук между листата са едни оранжеви тикви. Тъй като 2-3 седмици отсъствах от градината и сега съм изненадан колко много всичко се е дигнало. Ето вижте бобената меха, колко висок е станал боба. Другото нещо, което ми направи голямо впечатление като дойдох, освен че всичко е пораснало много, са цветята. Много се зарадвах, когато видях как са станали все повече. С хубави цветове. Тук виждам някои са се прекършили, ето това се е прекършил от силния дъжд, който валя. И сега ще го подобрам, ето това колче. Така, продължаваме разходката и ето виждаме тук тиквичките, капкулото е включено, поливат се, самите те растат. Отиваме при доматите, вече има доста повече зачервили се домати. Ето това са чери домати. И тук виждаме едно червено домаче, което ще го сложа към шепата си при нахута, за да си направя една такава малка салата. Сега продължавам. Ето тук виждам, че зелето ли е това, зеле ли беше или брюкселско зеле расте. Така, ето го лимеца, той вече е полегнал и съвсем скоро, може би до една седмица, ще го оженем. До него е камута, лена, те също са вече в зрялост. Така, ядем тук синия домат как се развива. Ало, има да, ето, вече се виждат малките сини домачета. Ето и тук, чудесно. До него виждам цвекло. Ето още цветя. Интересно, как всичко се е дигнало устремено към слънцето. Там виждам вече едни големи домати, които част от тях са започнали да се кървенеят. А тук виждам чушки. Тези чушки са тези, които им казват, мисля, че чурбаджийски. Да. Така, мисля, че това беше мамортиката, което е едно южноамериканско, като между краставица и тиквичка и още някои неща. Ще видим точно как ще е. Какво ще стане. Тук беше, мирише лайката. Все още тук, но вече сме пообрали и изсушили. Но аромата и все още се носи. Така.
Тагетиса, насякъде е станал. Тук виждам пипер, който има вече хубави чушки. А ето един висок слънчоглед. Не един, а всъщност са няколко. Те са си отделни слънчогледи. И най-голямата пита вече започва да зрее. Така. Ето тук тази експериментална леха, която направихме с найлон отдолу. Оказа се, че добре. Добре се чувстват растенията. Ето виждате пипера. Хубави чушки се започна да става. Отзад е босилека. Това е синия домат. Ето и той вече има капковото. Тихишко се чува как капе и работи под найлона. Ето това са лютите чушки, които също са много хубави станали. И отново цветята. Едърцето вече е обрасло с растителност. Дори ето жабите са големи, там преплува една. Има вече растения, които растат от самата вода по бреговете. Ето сега ще се опитам да снимам това убийство. Жабите, които живеят тук. И подраслите. Така. Това са едни флагчета, които вятърът, като кивее, разнася посланията, които са написани на тях. И ето на това пише. Приятен е пътят на ученика във всичките му трудности. Защото път на възлизане. Това е формула от учителя Бенса Дуно. Продължаваме. Тук лозичката се е дигнала доста добре. Ябълките вече се червенеят. Пипера също започва тук да почервенява. Рукулата скоро с шушулчетите ще се озрели и ще имаме семена. Розите отново са нацъртели. Някои пъпки са се отворили. Камбите и тях растат. Тук пипера също. Така. На тази пирамида, която сме направили, виждам, че кратунките си висят и те ще скоро ще започнат да зреят. Ще полея малко, пускайки капкото. Продължаваме. Това са последните краставици тук, които сложихме. Виждам, че те вече също са пораснали. Още на ход между доматите. И да видя той вътре дали е озрял или все още е мек. Все още е мек. Още малко му трябва да озрее. Краставиците тук са нацъфтели и скоро ще започнат да дават. А до тях торцата е в своето великолепие и прелестност. Когато я гледам така, това не може да се предаде чрез видео или чрез снимка. Тези цветове са съвсем живи и някак изкрящи. Ето и Невена,
а това е чубрицата. Тя вече е цъфнала. Чудесно. Чудесен аромат. Време е да я наберем и да я изсушим. Ето тук малко пипер. Така, продължавам. Ето и тези туртички, които тагетис последно насяхме, вече са станали. Царевицата е израснала. Изобщо градината в момента е така блика от нея, усещаща се свежестта на растенията, живота, цветовете. Има едно усещане в нея, което аз долавям. Заповядайте и вие. Може и вие да усетите нещо. Да откриете някоя радост между лехите. Да, тук искам да ви покажа една диня. Ето вижте. Каква диня има тук вече. Ето там има още една такава. Чудесно. Там има тики. А това са домати за сушене, които ще сушим. Такъв сорт са. Между царевица. Ето малко по-далеч тук до оградата се виждат дни. Но са доста еди. И... са започнали да стават вече и сладки. Така. Прескачам лехата с диете и продължавам. Тук е станало нещо интересно вече. Една тиква виси. Царевицата има вече големи кочани. Давам. Усещат се зърната в тях. Ето тук още капини. До индришето. Арчо се обажда. Още не съвтява чубрица. Едни други капинки. Чудесно. Чубицата. Тук са нацъфтели други цветя. Чудно. А царевицата, вижте колко е висока. И виждам, че тази има 1, 2, 3 кочана. 1, 2. Тази има 2 кочана. Тази за сега има 1. Тази също има 1, 2, 3. Други цветенца. Хайде, ще продължим отсам. Продължаваме. Слънчо гледа и се усмихва отдалеч. Лехата с някои подправки между цветята. Усилях целина. А ето такива едни малки, люти, червени чушлета. Доста люти са тези. Така, продължаваме. Чери домати
на гроздове, на гроздове. Тук има един по-червен. Ето. И последно ще отидем при аронията, която почти вече е озряла. А под нея виждаме тученицата, която с удоволствие ядем. Това беше днешната разходка в градината. Благодарим ви за това, че се разходихте с нас, макар и виртуално. И заповядайте в някои от дните на отворените врати да дойдете в градината, да се запознаем, да я разгледате и евентуално, ако има някакви неща, от които имаме в повече, да опитате и да си вземете. Всичко най-добро! Благодаря ви, приятели! Здравживот.org. На сайта ще намерите материали за био и биодинамичното земеделие, пермакултура, здравословно хранене, природосъобразен начин на живот, педагогика, дом за живеене, философия и духовен живот. Благодарим ви!